Да, снимах една смешка. А това какво е са? А, това е Реното, бе. Това е Реното много такова. Много нарисувано някакво нагласено. Аз поне съм го виждал едноцветно. Това е такова електрическо Рено. Много готино. Та баба са... Това е Лиер. Да, снимах едно клипче там в покрайните. Много готини къщички. Това пак не е центъра, това пак са покрайни, ама... Еха! Готин магазин за такива автоаксесуари. Е така къщичка ми е мечта. Голям двор, кон, крава, кошки. Ей, това е много готия. Оха. Абе, бандата, 3 минутки, тук Лиер и така. Абе,